Последното видео за тази година реших да построя нещо, което е по-готино, по-празнично, по-коледно. Весели празници на всички, между другото. Затова в днешното видео ще разглеждаме мог, който представлява магазин с апартамент отгоре и малка работилничка или магазин за коледни неща. И до тях, разбира се, будка за топъл шоколад. Започваме от задната страна на самия мог, където може да видим украшенията по самата фасада на сградата, които представляват коледни чорапчета и до тях нестандартно коледно дърво, направено от нинджаго маски и косите на всички Джокер минифигурки, които имах. За да се отличи магазина с топъл шоколад, на самата постройка има направена чаша и димясто коминче на покрива, което показва всъщност, че то работи и целият мог е в своя празничен дух. Пред павилиончето може да видим един подарък, който е сложен там просто за акцент. На следващата сграда виждаме интересна техника, която използвах за направата на прозорците. Арка над тях за придаване на този винтидж стил. За детайлност на самата сграда използвах наклонени тухлички, върху които сложих други тухлички, които придават триизмерност, като за повече акцент сложих и две захарни бастунчета, направени от бели и червени тухлички, като на самата постройка има венец, направен от кръгла зелена част и череши, заедно със същото чорапче, което видяхте отстрани. Покривът ми създаде доста грижи. Първоначално тръгнах да го правя черен, но в последствие разбрах, че черният цвят не е толкова празничен, затова го направих кафяв. По същия начин преправих и покрива на постройката отстрани. До интериор вътре сложих няколко наредени подаръчета, затова не успях да определя точно каква е ползата на тази сграда. Да кажем, че дядо Коледа там си складира подаръците. Продължаваме към най-голямата сграда. Магазина за различни музикални инструменти и винтидж музикални неща, заедно с апартамента над него. Отпред за самия магазин направих нота от тухлички, заедно с една мандолина и две грамофонни плочи. Интериора на музикалния магазин се състои главно от бели и черни плоски тухлички за пода, като на витрината отпред се вижда грамофона, който придава този винтидж усет. А зад него всъщност се намират и самите грамофонни плочи, заедно с касовия апарат. Над магазина се намира апартамента. За самите прозорци използвах калници от гуми, които придават завършен стил на самата дограма. Отвътре интериора представлява плоски тухлички с спалня и лампа с абажур. Като цяло този пясъчно син цвят мисля, че си отива адски много към магазина. Самите цветове се мачват просто уникално. Както може да видите, към тавана има и закрепени коледни лампички, направени от Spider-Man мрежа с модифицирани тухлички и щипки и кръгла тухличка сложена за тях. И това беше като цяло за днешното видео. Весели празници на всички и нека в 2024 ни донесе много радости и да сме живи и здрави!